Сега, ако попитате един човек, ето, дори сега в тези времена, какво най-много му липсва? Най-много му липсва да отиде в една компания, да се отиде при семейството, дори на старите си родители, да ги прегърне, да могат да, така, да бъдат заедно. И в този случай, ето това, като че ли някакъв пророчески такъв сериал, може да се каже, че с това е важна тази история, че ние трябва да запазим преди всичко живото си общуване. Аз съм Иван Бърнев, познат и като Чичо Камен от Острова на сините птици, малко по-рано клошаря от 8 минути 19 секунди, по-рано и като Майкъл от Два мъже извън града и разни други. Тук така се получи, че първо избрах нашия син Матей Бърнев, и след което, понеже се познаваме много добре с режисьорите Кристина Грозева и Петър Вълчанов, след като така или иначе с малкия актьор, с детето в случая, трябваше да има един родител, и аз точно тогава си казах, край, лятото отиде, ще трябва да се инвестира време да бъде някой с него, но в един момент така се оказа, че ние идеално пасваме за неговите родители, съответно. И разбира се, интересното беше, че беше нещо по-различно от това, което ние сме като семейство, реално, в действителността, в нормалния живот. И за нас като с Маргита беше, така, да го кажем, предизвикателство да направим някакво такова приключение морско. Ние летуваме по съвсем различен начин. И хем да бъдем с нашия син, хем така да му бъдем някакъв гръб по някакъв начин, и хем да правим някакви дивотии, които така не се позволяват в контекста на сценария. Това да не е Мариела? Габриела. Дали Габриела. Камен, приятно ме. Бащата на Николай, от когото той краде. Тата тя разбра. Ясно, че ще разбере. Ние в нашия род няма да се вземем жени и деца глупави. Тя не ми е жена. Да, обаче моята жена, неговата майка, в момента е бясна и ще го търси за вечеря. Тръгва Николай. Така че, извинявай, Габриела. Обаче, Николай, тръгвай. Ако говорим за снимките на този сериал, тук изключително и само се доверявахме на режисьорите. Те знаеха много добре какво искат да получат, какъв тип семейство трябва да се образува пред така, в тази история всъщност. Матей, може да се каже, че по никакъв начин не сме могли и дори да искаме, не сме имали възможност да му нещо да го напътстваме, защото някакси така се получаваше, че той се доверяваше и слушаше само режисьорите. Много, много ясно и много рано ни беше показано, че не трябва да се месим. И това някакси с Маргита ни успокои, че той си знае работата, те си знаят работата. И в този смисъл по никакъв начин не е трудно, защото така известно е, че една работа се върши, особено когато се разчита на неподправеност, на първи импулси, непринуденост пред камерата. Става въпрос за... Винаги е добре, когато познаваш много добре хората около тебе, знаеш какво можеш да разчиташ. С Маргита специално пък съм имал възможност да работя много повече и там вече, напротив, беше още по-идиотско е да можеш да изненадваш партньора си. И всъщност там, може би, борбата при нея и мен беше да не се засмиваме в кадър, защото постоянно някой нещо измисляше, щуротия, на което много се разчиташе при нас, държейки това звено на родителите, защото всъщност, поглеждайки през окото на едно дете, тези родители трябваше да бъдат леко така, малко по, да го кажем, гротескни. Това е БНТ, Домът на българското кино. Слушайте и подкаста Домът на българското кино. Впечатляващи истории от снимачната площадка.
Епизодите са достъпни в големите платформи за подкасти, както и на сайтовете на Българската национална телевизия.